каква ще е стойността на белия баланс, гледна точка на това, по-скоро трябва да се върши, какво искаш да достигнеш. Идеята е, че това нещо аз трябва да го хвана там, да се случи, за да го снимам. И това много променя нещата, т.е. ние от едни обикновени туристи се превръщаме нещо между турист, мазохист, фотограф и алпинист. Като цяло винаги търся винаги търся изчистен фон. Търся всичко да е елементарно, да няма много сложна объркваща композиция, като коледните фотосесии, къде има детето, нали? Нищо няма правим сега. Но освен по своим бокс, който ще е тук, който обаче ще плесне цялото нещо нагоре. Аз искам да имам хубава линия на мотора, искам обаче да имам малко детал тук. Това го правя така. Справя се токар, който е много силен и осветява тази цялата част и после на фотошоп взимам само тази част тук, съответно като трябва. Аз съм самоук фотограф, нищо, че съм минал за една година през академия в Холандия. Всичко съм се учил сам, по трудния начин, по дългия път. И не съжалявам за това. Ако имаше ивенти на Red Bull, исках акредитация да ме пуснат. Почти никога не ми даваха, нали, пълен достъп. Някакъв супер ограничен достъп ми даваха да снимам. Но всяко едно нещо, всеки един ивент, без значение какъв спорт беше, и без значение, че го правих за без пари, за мен беше тренировка. Защото
когато отидеш на един ивент, който продължава 5-6 хикс часа, има много проблеми, с които се сблъскваш, които няма как да се сблъскаш, ако не се поставяш в такива условия. Да, вие трябва да знаете какво да снимате пица, за това, че пица много добре изглежда отгоре. Но трябва да знаете това, като можете да нарушите това правило и изправите на снимка и да правите снимка на пица от другият угъл. Ви трябва да знаете угъл да снимане от всеки продукти, но трябва да знаете как да го наруши. Първо беше предизвикателство да пресечем улицата. Това ни костваше така доста усилия, като навсякъде в Азия никой не зачита пешеходството за някакъв фактор. Те са с ранг на саксия или нещо стълбче на платното, и тъй като били сме много пъти в Азия, просто може да има 10 пешеходни пътеки, никой не спира. Вървиш, нашия гид отпред, опитва се да спре колите, коя спира, коя не спира. Минахме, движението е адско, като в цяла Азия. И разбира се, да направим кадър, трябваше да се намери място от срещната страна на улицата, където има много заведения, магазинчета, капанчета и така нататък. Намерихме се едно място на четвърти или на пети етаж. Оттам направихме кадри и по едно време дойде един човек, който каза, че има магазинчик в по-долната част, каза, има много хубав изглед. И всъщност няколко души слезахме там и този кадър е направен точно от това място. Проблема е тежките обективи, докато свикнеш. Като свикнеш да носиш килограм обективи и вече всичко друго, като хвана 50 на 1.4 или там 35 на 1.4 сигмите, и те вече ми изглеждат доста добре, 700 грама. Като слапа на сонечките обективи, имам чувство, съм забрал обектива на камерата. Значи ползвам 8.5 на 1.8 по проста причина, че по-рядко ползвам 8.5 като дължина и заради компактния размер. Недостатъка на малките обективи за мен е по-малката челна леща. Колкото по-малка челна леща, толкова по-резистентно от към флери. Аз обичам да влизат всякакви работи. И много често слагам, нали, всякакви отражатели, стъкълца, огледалца, които на малката челна леща не правят тези готини отражения. Thank you.
всичките ми проекти, които съм направил до сега, са свързани и така произлизат един от друг. И по-късно ще видите, че те всъщност са така, как да кажа, всичките са за животни и за хора и за природа. От студиото на Динафос. Аз съм Христо и днес ще говорим за ръчни светкавици. Ръчните светкавици са основен фотографски инструмент. Това са мобилни, компактни, джобни светкавици, които са с ходчо и се присъединяват директно на камерата. Очаквайте следващото ми видео.